Здравейте хора, пак съм аз сега сутрин. Онзи клип не знам защо не стана. Дето се опитах пак да го заснема. Сега сутрин и вече съм при баба ми. Да. Просто реших ей така да си направя един клип, който дано да може да се качи. И да, както разбрахте, петъка, който идва, е черен. И затова в EMAG сигурно ще ми вземат Xbox по-скоро с FIFA 16. Не знам. Или сигурно PlayStation, но не знам. Да, забравих в началото да кажа, че аз съм Шехеван Труд. И да, хора, не забравяйте да се абонирате, да харесате клиповете и чао!